Да, да, 200 лева всяка вечер аз прибирам. О, по барове разхождам се, пиша, записвам песни, бе, братле. На ден изкарвам по 15 песни мен, а ти ме наричаш Face of the Man. Аз съм най-добрия в тази държава, само с Фо и с Димчо се равнявам. Никой не може друг да ме спре сега. Мога само да ви кажа, айде да във вида, бе, да ви видя сега. Искам да ви чуя как пете нещо интригантско, а да не ми слушате нещо интригантско. Рап индустрията в България трябва да се израсте. Трябва да пуска най-добрите хитчета, братле. Ние ще станем най-големите таланти в цяла Европа. Българския рап ще е най-добър в цялата група. Тук ще правим най-известните рапачета, но за сега ще прибираме 200 лева за малки портмонета. Те прибирам всяка вечер по 200 лева, по 200 лева за моето портмоне, за моето частно портмоне, по 200 лева побира це, братле. И тук всичко, което аз искам мога да постигна сега, като отчита и подкупя някой, да мога да стана и най-добрия в България, но в никой друга страна това не може да се случи, да. Да, тук само с 200 лева се оправяш. Затова и 200 лева наричам тази песен, която вика In the Basin. Мога само да ви аз припомня, че вие сте на кома. Ние мога да ви кажа, коня бяга зверски, а аз му казвам ферски, да ми вика френски, отивам да уча в ПМГ-то генски. Стига, бе, братленски, шегувам се, аз няма никой да кажа и няма да фажа и нещо. Искам само да ви покажа, че нещо лошо ще се случи. 2012 било края на света. Нещо там шегуват майите неандерталците, ба, и отделя ги знам кои са ти яфалците, дето дигали палци на малците, но знам, че всяка вечер аз прибирам 200 лева. Че всяка вечер аз прибирам 200 лева. Че всяка вечер аз прибирам 200 лева от барове на Гева. Отивам всяка вечер, прибирам 200 лева. Малкото ми портмоне е тясно, нещастно. Вътре побира 200 лева, бясно, дясно. Мога да ти кажа, че това беше краят и мога да ти кажа Чел в the Wyatt.